Здравейте, приятели, познати, непознати, роднини и така нататък. Пускам се от студиото на Володя Димитров, Мазето, и представям най-новата си творба, пано от мозайка с размери 50 на 70. Проект, по който работих близо 3 месеца. Наредил съм над 21 000 полускъпоценни камъчета с размери от 2 до 5 мм. Тук е момента да благодаря на една красива дама, която прие моята покана да участва в проекта и направи специална фотосесия, за да се вижда една хубава българска жена. Благодаря ти, Ирина! Бъди живи и здрави, са така усмихната и красива. А на вас, приятели, ви пожелавам всичко най-хубаво, хубав ден, усмихнат и щастлив! До скоро!